Преди този клип да започна, искам да кажа, че няма да качвам четвърти епизод, понеже беше много скучен и директно учам на 5. Здравейте хора, аз съм Вудуар, тук при мен е Кеша, епизод 5. Здрасти. Сори, че такова, че преди месец или колко беше, заради съм... дела, не можахме да снимаме клипа на... Не, всъщност аз не знаеш, че още не съм качил 40-то ниво, затова аз като го кача, може на другия ден да кача и 5 епизод и затова просто... Като дигнеш 40-то ниво, базикаш ма. Какво 40... Не говоря с тебе. Що? Защото си пич. Не си. И тук се подготвям за евента Blackboard, там за кара боса, нали те се казваше. И чакам малко. Също така, както виждате, може би забелявате, че сме по-високо ниво. Това е защото решихме извън кадър да качваме ниво, защото иначе ще да бъде много. Сам да качвам. Нищо не качваше. Направо. Къде? След малко, чакам. Какво? Аз пък Водяр. Както и да е, казвай. Колко време ще е клипа някъде? Да знам, бе. Уж трябва да минем поне половината. Айде да побързаме, защото... Много кръстовим се падат нещо. Трябва да ходя до място. Добре, чакай малко да се включа. Магически бутуши. И харесвайте клиповете ми и... Не ги харесвайте. Харесвайте и се абонирайте. Да. Всъщност аз този клип ще го кача от другия профил, нали? Защото ще си сменям профила, аз още не съм го казал. По-точно ще го кача, вече съм го бил казал. Тоест днеска ще кача клипа, дето казвам, че ще се наместя от друг профил. И ако до края на седмицата, до средата не събера поне 10 абоната да има за кога да правя клипове. Ще качвам по-рядко. Значи, ако се събера 10 абоната, ще почвам по-често да качвам клипа ту на Minecraft трикове. И на Лол, на Лоди, на World of Warcraft, някой ако играе, чита. Майко, ще ме забива 9 фрейма валя, направо клипа ще лаги като не знам с ко. Кефи са. Кефя се. Базикаш са. Ей, че го дръпна на страни. Що го фруга. Напика за концентрация. Базикаш са. Не тъпто нещо на супер. Да. Ко? Ти си младът ме ринджа, аре дръпи се, дай. Трябва 11 мет да взема. Знаеш кой си взема? Абсолютно не знам. Не да побързаме, че... Дай тук долу бе. Долу какво там няма нищо. Добре, че там ги чисти. Дигаш ли нещо тук? Да. Нещо магическо. Как ми го открадна кила? Още 5 кристала на есента. Как ми криеш филовете? Чакай малко, че много неща са ми западнали. Съм много малко. Първият клип беше смешен. Хубав беше, да, няма кефше. Обаче... Да, знам. Колко епизода ще правим? Да, знам. Оп, не той. Ще да сваля магически пояс за те. Браво. Окей. Тогава ще видим ли кореловоста, защото аз съм надъхнат да го с другия герой направо ще го скъсал. Ама на вълнято, къде дойде тогава. Те нарочно ми направи миналия път, убил го и после не ми даде, на другия човек му даде. Знам, ти нали ми каза. Да, ама да ти кажа пак. Коренчета имаш. Малко, чакай сега ще кажа, че пак ми са паднаха. 36. Къде са корените? 25, много малко.
Знаеш ли, че с този герой бях 13 ниво, Стефан 18-то, Стер. Нали, Да, той знам. може да участва в клиповете. Някой, И, не всички. да, по някой път и Стер убил ги с този герой, пък имаш легендарен лък. Той не може За да седмо играе, ниво. нали? Нали, Каляне? Такова е. Той Стефан не може да играе. Щом го убих с този герой, пък имаш легендарен лък и беше 18 ниво. Може нещо да се чувате от... да се чуе някакви звуци, обаче, нали, може да е от мене са тези звуци, може да се чуват и... Сори, ама Сребърна няма. Магическа сребърна диадема. Аз имам магическа диадема. Колко иска да я включа? 20. Дай сините екстракти да почваме там. Чакай малко. Мангатарите. Нещо трябва... Ти ще включа 6, 7... Да, по-хубаво от моето до някъде. Нещо много ще ми се почвам. О, удивителен колан. Пак е, ние доста да ни видят. И николко си на здравко, ти означава Ориорчи означава за Доран Дюдиса. Той ме е личен приятел, не, наистина. Да, знае. Стефан вчера съобща да го добавя в разговор, обаче той не дигна. Ха-ха-ха, игнорира. Аз никой... Така да... Колкото с манго. Колко ли да чекаме ли видео? Както искаш, нали знаеш, че те ми знаят името. Всички. Да. На мен е както искаш ми да. Манго искаш. Манго. Добре. Манго го правиш. Леко. Този бос не беше ли под... О, удивителен бронзов пръстен. Първото ми е удивителен, което ми се е паднало някога. Не виждаш са. Не. Това е термофете, момче. О, полшанка за мана. Не, остай, много работа. Ко прикажеш, че си на промо са бори. Чакай малко, че много неща ми се паднаха. Не мога да спят. Удивителен калъл. Оф. Мърдай са, бе. Магически пътучки. Патлъчки. Да. Патлъчки. Да. Сега си ги е своя. Слой си. Ще стигнем там малко по-напред и ти ще петия епизод малко ще е кратък, защото... Нали, защото Никито има работа, т.е. скеша. Да, т.е. колко малък. Не знам какво приказва. Не знам какво да говоря. Моето шоу започва. Тяхното приключване мога... Какво направя? Къде си? Чакай малко е. Чакай малко е. Гаша! Бай Герге, задушавам се, бай Герге! Не дива бат Георгия, не дей. Сега се бълвам след кацата заради тебе, къде си, бе? Между другото, то шлем ми е завинаги от събитието за Сарагон. Ходиш един път и спечели голям кеф. Ама як? Мана колко много отвън... В кристални света ми се падат. Не са ли кефиш? Не са кефи. Имам Аз пошанка! на 12 не може да стане Херагор. Кефа така си не са кеф. Чакай малко. На маймуна. Това е много слабо, бе. Много го игра този герой, много ми пука. Аз много играя. Аз не ми пука. Слаб ли съм, силен ли съм. Ако ще да съм мангал. Да е мангал Ти рядко. си, ама... Да е И тук като бием те с малко ще неща. И айде, чао. Защото... Или пък ако някой ще... да минем целия мапа тогава. Ама...
Аре и двата боса дори да убием. То има само... О. Тихо малко е. Ай. Ай, баба. Ем, ти ще е края, добре, че Как? ще се видим следващия път. Да.